предполагам, голяма част от моите колеги отговарят по един и същи начин, че са искали да станат лекари още, когато са били съвсем малки. Това е истината и в моя случай. Помня, че още съвсем детска възраст игрите ми протичаха като сцени, в които аз винаги бях лекуващия лекар. Даже имам една комична ситуация с моя брат, който е по-маничък и който често го карах да си слага възглавница под дрехата и да напъва, за да му водя раждане. Така че може да се каже, че от съвсем мъничка искам да съм лекар. Конкретно акушер-гинеколог, може би, влизайки в медицински университет, вече знаех, че искам да продължа да се занимавам с точно тази специалност, защото за мен това е една предимно положителна и много благородна специалност. Изключително важен е първия преглед, тъй като в зависимост от това как протича първия преглед, пациентката ще иска да ходи с желание на такъв преглед за в бъдеще или няма да иска да ходи. Помня моя първи гинекологичен преглед, че беше много стресиращ и си спомням, че тогава си обещах, че аз така няма да преглеждам моите пациенти. Винаги се старая да ги предразположа, да обяснявам на разбираем език и да съм възможно най-внимателна при взимането на изследвания и при протичането на самия гинекологичен преглед. Така че наистина е важен първия преглед. Много момичета избират аз да съм първия гинеколог, при който ще направят първия си преглед, за което съм супер доволна и щастлива. Може би жените гинеколози по-лесно биха разбрали оплакванията на една жена, отколкото мъж-гинеколог, както и мъжете уролози и андролози по-лесно биха разбрали мъжете с някакви оплаквания. Има неща, които аз като жена мога по-лесно да разбера, да. Определено смятам, че има значение и пола, но това не значи, че колегите мъже-гинеколози не са добри, но за конкретни неща много по-лесно и самите пациентки се доверяват на жена-гинеколог. В една идеална ситуация профилактиката на една жена би изглеждала последния начин: да се прави не по-често от веднъж годишно, да се вземат рутинни изследвания като влагалищен секрет, цитономазка, ехографско изследване и ако всичко е наред, следващия преглед да е след една година, ако пък се открият някакви проблеми, да се насрочи вторичен или последващ преглед, за да се доизясни и да се излекува проблема. Може би първото нещо, което ги плаши, е, че ще има болка, тъй като някои от тях идват достатъчно наплашени от предишни прегледи, които са имали. Другото, което са ми казвали и споделяли, че ги притеснява, е това, че ще открия някакъв проблем по време на самия преглед. Тоест, те идват с едно такова неприятно усещане, че мога да им кажа, че не всичко е наред. Понякога това ги плаши и вече, правейки прегледа и обяснявайки какво съм видяла, или ако съм видяла нещо, което за мен не трябва да се доуточни или пък не е нормална находка, винаги го обяснявам по начин така, че да не ги стресирам и да си тръгват супер притеснени след моя преглед. Може би няма конкретна възраст. Аз препоръчвам на младите свои пациентки да започнат да посещават редовно гинеколога си, когато започнат да водят и редовен полов живот. Така че тук е строго индивидуално от кога ще го започнат, но е хубаво вече, водейки полов живот, да започнат да изграждат една такава култура на често веднъж годишно посещаване на гинеколога си. Понякога някои гинекологични проблеми могат да подскажат начина на живот на пациентката, но има много такива състояния и болести, които имат и генетична предиспозиция, т.е. няма как да са свързани само с начина на живот. Редовен цикъл имат много пациентки. Разбира се, някои от тях смятат, че е нередовен, когато не идва на точно определена дата. Затова първо трябва да се разбере дали
менструацията е редовна, но на по-дълъг интервал или пък на нерегулярен интервал от време. Иначе самото понятие на редовен цикъл може да е свързано с поликистоза на яйчниците, с проблеми в храненето, с състояния като анорексия, булимия. Много са факторите, така че опитният гинеколог трябва просто да разбере коя е причината, да назначи нужните изследвания, да проследи състоянието и да разбере дали наистина се касае за нередовен цикъл или ако е нещо друго, което лесно може да му се противодейства, да се изпишат точните мерки. Съветвам пациентките, и младите, и по-възрастните да не забравят гинекологичните си прегледи. Това за мен е особено важно за жените, които вече са в менопауза. Голяма част от тях сякаш спират да ходят на прегледи, защото смятат, че вече нямайки менструация, това значи, че не могат да имат проблеми в тази зона. Съветвам моите бъдещи и настоящи пациентки да провеждат редовно гинекологичните си прегледи, да не се страхуват или плашат от това, че може да открием някакъв проблем. Напротив, един проблем намерен на време ще доведе до навременното му решение, което пък в много случаи е важно за бъдещото здраве на пациентката. Също така искам да помоля и жените, които вече са в менопауза, да не спират посещенията си при гинеколог, тъй като, за съжаление, има заболявания, които харесват, образно казано, точно тази възраст.